Озрял плод. Беседа от учителя, държана на 5 май 1932 година в София, Изгрев. Добрата молитва. Песента Духът Божий. Ще прочита 22 глава от притчи Соломонови. Песента Бог е любов. Най-първо децата се учат да ходят и започват с лазене. Страхливият човек, като застане пред голяма опасност, започва да лази по земята. Като четете 22 глава от притчите, ще научите истинския път, по който човек може правилно да се развива. Вие много пъти сте слушали за него, но има пътища, които не извеждат до никъде. Има известни пътища в гората, по които до никакъв край не можеш да дойдеш. Стигаш до някоя река или до някой планински връх. Тук се разбира един път, който има смисъл. По него можеш да се върнеш с онова, което си събрал. Можеш да го пренесеш. Има един вътрешен опит и който го знае, може да направи всяко едно нещо. Вие питате за какъв път става дума. Всички ние сме свикнали да ни е сгодно, къщата ни да е удобна и всеки желае да има друг да му шета. Човек не е склонен сам да се заеме да работи. Някои, които не работят за себе си, искат други да работят за тях. Колко ще им струва да дойдат и да измият салона? Считат вреда на нещата да влизат с обуща в салона, а не считат вреда на нещата да измият салона. Ще кажете, че ще се простудите, че всеки, който мие салона, може да се простуди. Най-първо човек трябва да се научи в духовния свят да бъде чист. Ще си оставиш обущата отвън. Моисей, като дошъл до онова свято място, му казали: събуй обущата си. Много пъти вие настоявате да ви кажа някои работи, но защо не ви ги казвам? Защото всички сте все обути. За лук и пипер ще ви приказвам, но за някое важно нещо – не. Ще кажете: човек не трябва ли да бъде обут? Човек обут ли се ражда? Защо тогава вие толкова държите, където влезете, да бъдете обути и считате за срамота да сте боси? Прави сте в известно отношение. Има някои места, дето ако човек не е обут, е срамота. Краката трябва да бъдат обути в добродетели. Добродетелната кожа, от която са направени тези обуща, не се каля. Една птица, която хвърчи из въздуха, има право да влезе в салона. Един ден, когато хората започнат да хвърчат като птиците, може би няма да има нужда да си събуват обущата. Аз не съм за събуването им, но аз съм за това всеки, който влиза в салона, да го измива. И сега желая всички сестри да си изкупят греховете. Млади и стари, без разлика. Дайте пример. Защо трябва да мием салона? Защото го окаляхте, влизате с обуща. Трябва да започнете с правилото най-първо да внесете чистотата навсякъде. С чистотата ще започнете на физическия свят. Видиш ли някое петно по себе си, трябва да го очистиш, не го оставяй.
Ако искаш да си създадеш един добър навик, изчисти го веднага. Ако видиш, че косата ти е малко разчорлена, вчеши я. Ако видиш, че краката ти миришат, умий ги веднага, за да поддържаш онова божествено правило. Сегашният живот е живот на отлагане. Отлагаш веднъж, два пъти, три пъти. Щом ти отлагаш, и Господ отлага. Дойде ти една добра мисъл, а ти отлагаш реализирането и казваш: чакай малко. Но когато идеш при Господа, Той на свой ред ти казва: чакай малко. Защото тази добра мисъл е Негова. Той казва: както аз чакам, така и ти ще чакаш. Един човек отишъл при богат търговец, но последният казал на слугата си: кажи му, че ме няма. После търговецът имал нужда и отишъл при този човек за някаква услуга, а човекът казал: кажете му, че ме няма. Търговецът се очудил: ама аз чувам гласа му, как го няма? Отговорили му: за теб го няма. Духовният свят е крайно взискателен, там няма извинение. Когато отидеш там, ще видиш абсолютна чистота, абсолютна коректност. Такъв трябва да бъде бъдещия живот. Ние искаме тук да си уредим живота, но той все остава неуреден и никога няма да се уреди. Правилото е: онзи, който иска земния му живот да се урежда, трябва да урежда божествения живот. Това няма изключение. Не търсете да уреждате само външно, но най-напред уредете божествения живот и после уредете материалния. Сутрин като станеш, най-първо се помоли, дори прекарай в молитва един час. Ако постъпваш така, и другите работи ще ги свършиш по-добре. Забележете, че очите, които са направени от най-деликатното вещество, постоянно се мият от клепачите. Клепачите ги мият около 10 пъти на минута, защото е необходима чистота, за да гледаш ясно. А пък човешката мисъл трябва да бъде още по-чиста, за да бъде ясна. Ако ти я занемариш дори за 2-3 минути, няма да виждаш вече ясно с нея. Направиш една погрешка, отлагаш. Пак отлагаш и се оправдаваш, че и царят греши, и ангелите грешат, а ти все праведен оставаш. Хората са грешили и са понесли последствията. Ангелите са грешили и са понесли последствията. И ти ще ги понесеш. Грехът на другите не може да те оправдае. Че някой е съгрешил, какво те ползва това? Нищо. Защото с греха си един човек прави пакост на другите. Отговорността ни става голяма, понеже се засягат и другите хора, и колкото нашия грях засяга повече хора, толкова отговорността става по-голяма. Този закон е верен и по отношение на доброто, което правиш. Колкото повече хора е засегнало доброто, толкова то е по-голямо. Този закон действа еднакво и за злото, и за доброто. Някой ще попита, защо Бог не е направил така, че лошото влияние да не се разпространява. Тогава и доброто нямаше да се разпространява. Но понеже доброто е по-силно,
винаги влиянието му ще бъде по-голямо. Макар и лошите хора да са повече, добрите са по-силни. Ако 1000 души направят зло, то доброто, направено от един човек, го компенсира. Ако си добър човек, ти струваш колкото 1000 лоши хора. Затова винаги лошите хора искат да привлекат един добър човек към себе си, защото това е голям капитал. Ще ви дам сега няколко правила. Има някои неща, които сега ги учите. Например, учите краснопис. Какво ще ви ползва той? Ако сте млада мома и вашия възлюбен е много взискателен, вие веднага ще си измените почерка. Учителят пише на дъската: «Прелюбезни ми». Защо ще назовавате вашия възлюбен прелюбезни? За вас той е вече над всичко. Освен него друг няма и вие му казвате: «Откак те срещнах, моят живот се осмисли». Защо се осмислил? За да се осмисли животът, трябва да сте разбрали нещо. Вие сте срещнали някого, но не сте го познали. Когато сте срещнали момъка, вие сте гледали само физическия човек, дали косите му са дълги, дали веждите му са дебели или тънки, какво е челото му, дали е къдрева косата му. Затова по-късно този човек ще се вкисне, понеже той има свойството да се вкисва, да ферментира и да става на вино. Когато вие пиете от това вино, ще се опиете и като станете сутринта, главата ще ви боли. Сега ще изясня думите си. Между вас се ражда дисхармония, понеже не сте видели истината, не сте видели този, който ви обича. Вие търсите този, който въобще не ви обича. Същия този, който е на земята, понякога се чуди как сте се влюбили в него. Вие не сте се влюбили в него, но сте се влюбили в някого, а он си се чуди защо и за какво сте се влюбили в него и не може да си даде отчет. Как може да се влюбиш в един човек, когато не познаваш? Не може да обичаш една книга, която не си чел. Само една хубава книга, която си чел, може да я обикнеш. Понякога може да се заблудиш от хубавата подвързия. Един човек трябва да го четеш най-малко 45 години, за да го познаеш. От кора до кора ще го четеш 45 години и след това ще се върнеш и ще направиш коментар на прочетеното, за да видиш какво се крие в душата му. Ако вие имате един приятел и му направите една забележка, любовта ви няма да издържи. Ако вие тръгнете по пътя на обичта към Бога, ще направите ли забележка на Бога за това, че ви е дал тези и тези неприятности? Ще кажете ли: «Не знае ли Господ колко го обичам аз?» Да допуснем, че Господ не ви обича, но вие обичате ли Господа? Любовта покрива много прегрешения. Ако Бог е допуснал някои работи, то от какво можем да заключим, че те са несъобразни? Да допуснем, че една млада мома се е сгодила за някого, а невидимия свят пречи и гледа да развали тази работа. Питам: какво зло има в това? Господ знае, че този момък ще развали момата. Той е за друга, не е за теб. Но ти казваш:
Аз не мога без него. Ако все ни се иска другите да са криви, а ние все да сме прави, тогава къде е любовта и къде е погрешката? Ако момата се ожени за момъка, след 7 години той казва: този боб не си го сготвила както трябва. Оттам насетне многолюбезната става любезна. След забележката за яденето и той става любезен. Гърците имат обращението Иванаки. Но след като прегори още 3 пъти боба, вече няма Иванаки. Отначало има Иванчо, а после има Иване. При това положение, как се осмисля такъв живот? Аз искам да ви наведа на онзи велик закон. Всяка мисъл, която се заражда в човека, има известно влияние. Много малки наглед работи могат да нарушат закона на любовта. Това го правят и мъже, и жени, и учители, и свещеници, и други. Никога не поставяйте препятствие на една чиста вода. На чистия извор, който блика, не тура и преграда, за да не се събере кал. Защото всяка една забележка, която правиш на човека, който ви обича, е кал. И после тази вода ти сам трябва да я пиеш. Защото любовта е един велик закон, който иде от Бога. Тази вода назад не може да се върне. Кълта ще остане в теб, а пък любовта ще си замине. Ти ще чистиш кълта. Такъв е законът. Не можеш да се освободиш от последствията. Ако кажеш една лоша дума, водата ще се прецеди, кълта ще остане в теб и ще са необходими години, за да се очистиш. Необходимо е правилно разбиране на живота. Вие трябва да знаете силата на човешката мисъл, силата на човешките чувства. Трябва да знаеш една казана от тебе дума, какви последствия ще има. От онова, което казваш, човек трябва да е доволен. Всяка твоя дума трябва да е разбрана. Някой може да е направил погрешка. Остави я на страна. Ако една чешма изтича от Бога, а някой са подпушили и окаляли тази вода, ти не ставай един от тях. Писанието казва: всеки ще понесе своето бреме. Всеки ще понесе последствието от своите мисли, чувства и постъпки. Това е закон, който е верен в едно и в друго отношение. И доброто и злото, което направиш, ще мине през теб. Добрата мисъл, която имаш, ще мине през теб и ще остави своето влияние. Това е метод, по който трябва да работите върху себе си. Някой път вие усещате притеснение, когато кажете прелюбезни. Притеснението проистича от това, че не сте казали истината. Когато кажеш прелюбезни, ти не трябва да се изменяш през целия си живот. Щом се измениш, твоето заключение не е правилно, защото скъпоценният камък не се изменя, а си остава един и същ. Онзи камък, който не е скъпоценен, винаги си остава прост. Простият човек и между учени да го сложиш, и между добри хора да го сложиш, той все си остава прост. А пък добрият човек и между лоши хора да го сложиш, пак си остава добър.
Дори може да предаде нещо и на другите. Скъпоценните камъни от външната атмосфера не се повлияват, но от живота на хората се повлияват. Има диаманти, които приносени от някои хора изгубват своя блясък и се принуждават да ги дадат на други хора, за да си възстановят блясъка. Има хора, които се показват лоши, но в сърцето си са добри. Те само отвън са лоши, но вътрешно са чисто сърдечни и всяка една тяхна дума има смисъл, без да говорят едно, а да се разбира друго. При такива добри хора скъпоценните камъни не губят своята цена, а стават проводници на божествена сила. Светията придава на своята дреха нещо хубаво, което след време се изгубва. По същия начин човек трябва да бъде добър, за да се образува около него една аура, едно вътрешно ухание. Когато образува тази аура около себе си, той започва да усеща, като че е в свой дом. Вие често се тревожите, мъчно ви е, защото нямате хубава аура и тук-там тя е продупчена. Създайте си една хубава аура. Това може да стане за една, две, за 10 години спартански живот. Един сериозен, но не отшелнически живот. Трябва да знаете, че само доброто в света е силно. Кажете, Бог е любов, Бог е мъдрост, Бог е истина. При Бога никой не умира и аз няма да умра. При Бога всички живеят и аз ще живея. А пък вие казвате, че ще умрете. Умирането е едно, а пък отиването при Бога е друго. Който умира, старга го изнасят вън из къщата, а пък който си заминава, той сам си затваря къщата, тръгва си и никой не го придружава. Само понякога може да има и изпращачи. А пък онзи, който умира, го погребват. Така казвам сега. В пътя на развитието ви не искам във вас да влезе една отрицателна мисъл. Има наслоено зло в човека не само от това поколение, а от стотина, 200, 300 поколения. Злото е дошло до тази линия от теб, но и доброто, което е оставено от дядо ти, е също твое наследство. Ако не изплащаш злото, няма да ти се даде и доброто. Не е важно дали външния свят ни одобрява или не. Всички вие живеете в един свят, който е добър. Как ще обясните, че на 2-3 км дълбочина при най-неблагоприятни условия се е образувал един скъпоценен камък, който струва милиони английски лири стерлинги? Един въглен, за който не давате и 5 пари, става скъпоценен камък. Съзнанието на този въглен се е повдигнало. Скъпоценните камъни са камъни, чието съзнание е прогресирало. Те са праведните скъпоценни камъни, а пък другите са въглища. Когато един скъпоценен камък излезе на повърхността, той вече има цена. Той в дълбините на земята е водил чист живот. Ако при най-лошите условия въглинът става диамант, защо човек при условията, в които живее, да не стане светия? Може, стига да иска. Но онзи, който мисли, че лесно може да влезе в Царството Божие, първо ще бъде по-обикновен камък. Под диаманта има много разряди камъни,
докато се стигне до най-низкия разряд на обикновената пръст, на обикновената кал. Кълта всеки я гази, в нея се зараждат всякакви бополечки, изложена е постоянно на страдание, разлагане и прочие. Същия закон важи и за човека. Ако не се стреми към Бога, той ще има постоянно тези страдания. Страданията са дадени, за да имат хората един стремеж за постижение. Да се стремим към Бога означава да добием богатствата, които Бог е приготвил. Когато станем добри, ние не внасяме нищо в духовния свят, а ставаме проводници на това, което Бог е внесъл в света. Един ден, когато станем скъпоценен камък, някой ангел може да ни постави на някой прозорец. А такива, каквито сте сега, в онзи свят не може да припарите. Ако влезете, ще внесете смрад и ангелите трябва да се чистят от миризмата, която ще внесете. Нали съм ви разказвал за онзи Галугеродада, който посетил манастира, показал къде са парите, но след това манастирът запустял. Най-първо трябва да започне пречистване на тялото. Това е една от задачите. Вие казвате, че човек е красив, докато е млад. Не. Човек е красив, докато е добродетелен. Докато е по-млад, човек има по-щедро сърце, а пък ако поискаш нещо от някой дядо, той не иска да дава. Аз съм наблюдавал някои баби. Бъркат в турбата с орехите и дават едва два ореха на детето, което им носи вода. И после му обещават. Утре пак ще ти дам. Бабата си казва. Ако дам 10-20 ореха, ще се свършат и няма кой да носи вода. Аз съм срещал само един дядо, който свиреше на гадулка и децата играеха, след това те му донасят вода и дядото им казва: утре пак ще ви свиря. Кой е по-голям майстор, който дава орехи или който свири? Дядото не подкупва с орехи, а с свирене. Та казвам. Не трябва да се подкупвате с два ореха, а да дядото трябва да ви свири. Свиренето е мисълта. Вие трябва доброволно, без да ви дават нещо, да отидете за вода. Дядото всички го обичат. Той е засмян, щедър, половин час свири. Всички деца скачат, всички са доволни. А пък бабата дава два ореха и трепери. Под баба аз разбирам стария живот. Казвате, да направим добро. То е бабино добро. Това е даване на орехи. По този начин децата няма да се оправят, защото тези орехи не са на бабата. Всички трябва да научите пътя на любовта. Когато човек е умен, добър и душата му е пълна с любов, той ни най-малко не трябва да мисли как ще прекара живота си на земята. Трябва да мисли как да изпълни волята Божия и как да бъде полезен на ближните си. А като мисли за ближните си, човек трябва едновременно да мисли и за себе си. Защото само водата, която тече, остава чиста и нейното дъно остава чисто. Необходимо е едно практическо приложение и онова, което знаете. Дръжте го. Например, обичате да се гневите. Кипвате изведнъж. Не се гневете.
Поставете си задача да се справите с гнева. Гневът си има ключ, завърти ключа и му кажи: чакай, сега имам малко работа. Ако спреш гнева в себе си, то енергията му можеш да я пренесеш в някоя по-горна област на твоя мозък. С тази енергия ти ще помислиш за светиите, за Бога. Какво от това, че се е счупило някое шише? Толкова фабрики правят шишета. Едно шише струва само 10 лева, а пък това да си изгубиш за целия ден равновесието, това струва милиони. Ти тъкмо носиш едно богатство и заради някакво шише от 10 лева го изгубваш. Знаете ли за онзи гръцки философ, който след като се научил да живее естествен живот, оставил за себе си само едно канче, но когато видял, че някой пие вода с ръка, хвърлил и него? Ако едно шише може да наруши вашия мир, това шише на място ли е? Ако имате едно шише, което може да се счупи и да ви разгневи, прибирайте го на високо място, за да не се счупи. В бъдеще може да се правят чаши, които не се чупят. Аз бих желал всички вие да станете еластични като гумена топка, която като падне, пак възстановява формата си. Прави погрешки, но после като гумена топка займи своето първоначално положение. Да допуснем, че някоя ваша сестра има някакъв навик, за който не я обичат. Тя е толкова красива, че и завиждат или всички се плашат от нея, защото хапе и кълве. Не я харесват, но нищо не й казват. Какво трябва да правите? Съберете се две сестри и се помолете за нея да придобие мекота. После се съберете повече сестри, пак се помолете и вижте има ли мекота. После продължете така и ще видите, че след няколко месеца тази сестра ще има вече малко мекота и ще каже: дотегна ми. И аз искам да бъда малко по-мека. С взаимен труд може да си съдействате. Да кажем, че някоя сестра много говори. Нека си говори. Но аз бих помогнал на една сестра, която се обезсърчава. Не и се живее. Иска да се самоубие. Иска да напусне къщата. Не иска да работи. Да се съберат две сестри и да се помолят за нея да се насърчи. После да се помолят пет сестри и след една година тя ще стане по-добра, по-весела. Законът ще проработи. Тя ще стане една от добрите работници. Ако някоя сестра е болна, дори и без да знае тя, помолете се за нея, за да се усили вашата вяра. Вие казвате: какво трябва да се работи? Ако вие помогнете на една болна или обезсърчена сестра, вие помагате на себе си. Всичко, каквото може да направите на другите, ще се отрази върху вашия духовен живот. В какво трябва да вярвате? Вие имате достатъчно вяра и достатъчно любов. Вашата любов обаче е затворена в бъчва с грозде. Голяма бъчва с обем от стотици килограми, от която пускате по-малко през канелката. Имате и тефтер, на който записвате кой е платил и кой не. Който плаща, давате му. До сега любовта ви е любов на канелка. Ще ви преведа анекдот от едно варненско село. Майката на едно малко братче и сестричи им казала: накладете огън
и ако можете, умесете хляб. Те почнали да шетат и пуснали виното да тече от бъчвата. Старото вино трябва да се пусне от бъчвата. Никога не се спирайте върху старите си навици. Много навици има, но те са старо вино. Невидимият свят има за цел да преобрази хората. Това е ново учение. Съществата идват от невидимия свят и всеки ден ще ви казват по нещо ново. Трябва не само да вярваш, но и да влезеш във връзка с напредналите братя и сестри, и ако ти ги обичаш, и те ще те обикнат. Ако те идват всеки ден, тогава работите вървят добре. Тогава си весел и бодър. Тогава си и добър. Защото тези същества, които идват от невидимия свят, проявяват един живот по закона на съответствието. Ако един човек живее между млекопитаещите, не може да научи нищо. Но ако живее между разумните хора, ще научи много добри неща. Един психологически закон гласи: трябва да се намери разрешение на задачата за вътрешния индивидуален живот. Когато никой не съчувства на човека, какво трябва да се направи? Ако човек знае как да възприема въздуха, как да се храни, как да мисли, той може да бъде здрав. Сегашните хора постоянно губят равновесие. Всеки ден по 10-20 пъти се смущават и губят равновесието си. Вследствие на това, днес трудно ще срещнеш хора, които да не са нервни. Някой казва: тежки са времената. Друг казва: лоши са условията. Но всички тези условия могат да се подобрят. Те се развалят от хората. Един човек може да развали условията на хиляди хора. Един човек може да запали цял един град. Един човек може да дойде и да научи хората на добро. Въпросът седи в това човек да бъде проводник на божествената любов, да бъде във връзка с реалността и да знае какво нещо е тя. Както човек идва в съприкосновение с светлината на слънцето, така трябва да бъде в съприкосновение с божествените мисли. Той трябва да има тази опитност. Някой може да ви разказва своя опитност, но тя може да бъде само подбудителната причина. Защото единствено това, което сами опитате, може да ви ползва. Винаги повдигайте ума си. Никога не се спирайте върху отрицателната страна на живота. Защото всеки, който и да е мислил, ако е мислил зле, няма от това придобивка. Образно казано, ако водата е станала мътна, това си има своя причина. Ако хората са станали лоши, това си има своя причина. Причините не проистичат от самото битие. Има едно вътрешно отклонение и тогава се създава злото в света. Щом допуснеш най-малката отрицателна мисъл, тя може да стане проводник на бъдещо нещастие. Сега трябва да вложите в мисълта си следното. Първо, човек е в сила да подобри своя живот. Второ, във всички хора има желание да подобрят живота си, само че не знаят как. Един инженер може да съгради едно здание, но онзи, който не се е учил, трудно може да го съгради. Необходимо е да знаете откъде трябва да се започне.
Вие казвате, че трябва да се живее добре и да се говори добре. Но трябва да съществуват образци, как да живее човек добре. Той трябва да мисли добре, а за да мисли добре, той трябва да има обект. Вие можете да направите най-хубавата чешма, но трябва да има един извор, който да изтича през нея. Тогава тази чешма има вътрешен смисъл. За да се осмисли живота ви по този начин, вие трябва да имате един вътрешен обект, един вътрешен божествен извор. Инак вие ще дойдете до едно място и ще кажете: ние всичко знаем. Религиозните хора имат една малка опитност, но те не са влизали в духовния свят да го видят. Нямат тази опитност. Те само предполагат. Книги са чели. Представяли са си духовния свят като този и на Земята, без да имат опитността на човек, пътувал до Америка или до Франция. Християнинът трябва да бъде като онзи студент, който е прекарал 4-5 години в едно учебно заведение. Такъв трябва да бъде за него религиозния живот. Някой може да каже, че човек като умре ще влезе в религиозния живот. Някой може да отива по този начин, но с това отиване нищо не се придобива. Христос казва: ако думите ми пребъдват във вас, то аз и Отец ми ще дойдем и ще направим жилище във вас. Казвам: тази е опитността, която трябва да имате. Онези от вас, които искат да се домогнат до същественото в бъдеще, трябва да имат тази опитност. Вие казвате, че това е невъзможно. А за онзи, който се учи, е възможно. Затова сега е необходимо тази опитност да я имате. Когато срещнете един човек, който и да е той, задайте си въпроса: защо го срещате? На един човек, когато срещате, или вие ще му повлияете, или той ще ви повлияе. Бог живее във всеки човек. Тогава Бог, който живее в вас, какво ще му каже? Бог, който живее в него, какво ще ви каже? Бог, който живее в него, все ще ви остави нещо. Всеки човек, когато срещате, все ще ви даде нещо, което друг не може да ви даде. И вие ще му дадете нещо, което друг не може да му даде. Всеки ден вие ще придавате нещо на хората и на вас ще ви придават по нещо. И всеки ден вашия живот ще се отразява и ще се формира от тези същества, които идват. Те ще го копират и ще го занесат горе като спомен. Нали понякога усещате известни възвишени чувства? Те идват като приток отвън, от тези същества. Някой път казвате: едно време беше друго. Които почват да говорят за едно време, са устарели. Опитахте вече миналото добро. Трябва сегашното добро да опитаме и да опитаме бъдещото добро, за да имаме право да говорим за едно време. Вие сега миналото сте опитали и сте започнали с настоящето. Пред вас стои бъдещето. Младите казват: ние сме млади и трябва да си поживеем. А старите казват: ние устаряхме вече. Тогава кой ще живее за бъдеще? Дядото казва: да свирят младите, аз ще гледам старините си. Младият казва:
Ако дядото даде орех, аз ще му нося вода. Но дядото няма орехи и няма кой да му носи вода. Никой не се интересува от него. Една чешма, от която тече вода, не се ли интересуват хората от нея? Всички се интересуват, и животните, и боболечиците. Но когато пресъхне водата, всички престават да се интересуват от нея. Човек, бил той млад или стар, трябва да бъде извор. Тогава никога няма да бъдете стари. И тогава децата, които идват, и водата, и всичко друго, те ще ви го носят. Не чакайте да остареете. Човек остарява само в едно отношение. Той трябва да остарее, за да замине за другия свят. Стария човек е озрял плод. Само старите хора се ядат. Младите хора са зелен плод, а старите хора са озрял плод. Щом остарееш, ще дойдат отгоре, ще те приберат в кошницата и ще те занесат горе. Какво лошо има в това? Някой казва: да не би да умрем. Аз не искам да умирате, но искам всички да озреете, всички да живеете. Човек трябва да живее в света и да стане един озрял плод. Отче наш. Беседа от учителя, държана на 5 май 1932 г. в София, Изгрев.